Сатиричният театър е на 61 години и 6 месеца. За този период са изиграни около 14 000 представления на различни пиеси. Грубата сметка показва, че на столовете са седели за по 2 часа близо 7 милиона зрители. Една България преди демографската криза. 2/3 от тези човекозрители са били подложени, макар и с любов, на коленно натъртващи изтезания в тесните редове на стария салон. И само тяхната любов към сатиричния театър ги е карала да идват отново и отново. Историческа справка. Средният ръст на българките през 1914 година е 152,2 см, а през 2014 година е 164,8, което представлява увеличение с 12,6 см. Мъжете ни са пораснали с 11,7 см, от 166,5 до 178,2 см. По темпове на повишаване на ръста сме на 42-о място при мъжете и 23-то при жените. След ремонта разстоянието между редовете е вече средно 95 см срещу старите 82. Сатиричният театър очаква следващите 7 милиона зрители да му мислят след 61 години.